Здравейте на всички и честита нова година! Това ще е първото видео за тази година, месец януари. Така, най-важното нещо, вече минахме в евро, така че официално изглежда, че имам двойно по-малко пари. Тъкмо щях да мина, все още не можах да видя 20 000 лева, ето е така да ги имам в портфолиото и така и не успях. Като направихме конвертирането, аз инвестирах още малко, още не малко всъщност, но 500 евро някъде. И така минах реално с цена сумата от 20 000 лева. Но вече сме в евро, така че всеки един тъмнейл трябва да бъде сменен. Но да, все още сме на 5 цифри, което е добре. И ще минем набързо през портфолиото, после набързо през новините. Започваме с ASML. ASML просто не мога да опиша. Тази година просто реши да не зарадва от началото на годината. Просто реши с едни 15% е така да се стартира. Както може да видите, само за последния един месец е пораснало с 35%. И не спира да расте. Днес отново порасна с 3, няколко процента. Буквално почти съм си удвоил парите за по-малко от година, което е просто невероятно и много се радвам. Втората компания Amazon. Amazon качва, спада, беше качила до $254, сега е на $242. Продължава бавно, но славно да набира все повече популярност, все повече виждам още повече анализатори я добавят във всякакви класации. Така че доволен съм, бавни пари, солидни пари. Наистина доволен съм. Това реално е най-голямата ми инвестиция, защото да, ASML е на първо място, но това е защото тя общо взето си удвои парите. Затова е на първо място, но както може да видите от Amazon имам почти 2000 евро, които аз съм инвестирал само и не съм видял толкова много ръст за момента. Google намира си една стабилна цена вече, където просто не иска да мърда, няма какво да я свали тази компания, просто няма какво да я свали. За последния месец отново 7%, просто невероятно. И ще видим, скоро имат earnings, така че ще ги следим. Следващата компания, както може да видите, Equifax ми е долу, там просто както разправях миналия път, направиха някакви войни с FICO и малко просто кофти време, когато закупих акцията. Общо взето очаквам да се върне най-малко на нулата скоро време. Наистина харесвам компанията и много повече я харесвам от FICO. Както знаете, доскоро притежавах и FICO, но реших, че Equifax наистина е компанията, която много повече ми харесва. United Health Group, за жалост, все още не съм разгледал какво става, но нещо доста главоломно се е случило и както бях едни 10-15% горе с тази акция, официално вече съм на 20% долу. Най-вероятно са обявили earnings, за жалост наистина не съм подготвен да ви кажа, но се надявам всичко да е окей с компанията и ще видя дали искам да я задържам като цяло, защото 20% продаване не е окей да се случи. Netflix, продължавам да купувам яко Netflix, да инвестирам все повече пари и все повече пари. Защо са разделени тук 10 акции тук и 10,7 и 4 акции тук? Ами това е защото това са в долари, а това е в евро. Реших да не превалутирам всичко в долари вече, ами лека по лека да си конвертирам всичките пари към евро. И това ще се случи рано или късно с всички акции, но за жалост ще е малко грозно в момента. Ето е така по две и няма да се разбира реално колко съм надолу, колко съм нагоре, но важното е ето това число тук. Между другото до вчера бях 27% горе, не до вчера, до ония ден може би, а пък вчера падна нещо на 25% и в момента съм на 19,5% ръст за последната една година, което отново е невероятно, наистина изобщо не мога да се оплача, много съм доволен. Цялостна печалба от 900 евро, да, не е
кой знае какво, но все пак, както знаете, аз инвестирах постепенно, не инвестирах тези 10 000 евро на един път, така че ако бяха 10 000 евро в момента, щяха да са 2000 евро печалба, но аз като го инвестирах постепенно, имам rate of return 20% и само 1000 евро печалба, но което го дава хубав бонус за годината, не че ще продавам, но все пак. Също нещо се случва и с MasterCard, както може да видите, разделено на две. Това е отново, защото едното е в долари, другото е в евро. MasterCard, лека по лека купувам тази компания. Винаги съм искал да я притежавам, просто винаги е много скъпа, но сега се вижда някакъв дип. Това е заради Тръмп, който общо взето казва, че иска да лимитира лихвите на кредитните компании на 10% максимално, защото експлоатират необразованите хора, примерно, или по-бедните хора. Нещо е такова. Няма значение, за това пада акцията, за това пада и виза. И се възползвам лека по лека да си правя такава позиция, защото много харесвам такава компания. Тя си расте всяка година. Както виждате, винаги е скъпа. Винаги изглежда скъпа на хартия, но в момента реално наистина мисля, че се купува на добра цена и не мисля, че може да падне още прекалено много, със сигурност може още едни 10%, но не виждам как повече от 10% евентуално може да се обърка. Това още взето с портфолиото, дивидендите си вървят. За жалост графата с дивиденти не е оправена, но това е положението за момента. Декември месец ми беше рекорден месец. Бях получил, мисля, че от IBM някъде към 7 лева, United Health Group, както виждате 12 и още взето тези като се съберат станаха 20 и няколко лева дивиденд, което е нов рекорд, продължава да расте със всеки месец, така че много доволно. Нека да минем набързо и през новините, които се случваха през последния месец и нещо, общо взето от последното видео. Гледам да си записвам така по-големи новини, за да може да си ги, които са се случвали между видеята, за да може да си ги припомняме и да виждаме горе-долу на какво диредже сме. Както може да видите, първа статистика, която излезна е, че unemployment rate се качва в Америка. Може да видите, има стабилно покачване от 3,4% на 3,5%. Това нещо се случва и по времето на Байден и сега се случва и по времето на Тръмп. Очаква се да качи до 4,6%. Това в сиво са общо взето всички рецесии, кризи, които се случвали, както може да видите тук, COVID-кризата. И да, може да се види как винаги когато има криза, рязко се покачва unemployment rate, което е доста кофти. Може да видите и също на COVID, как просто за малко отскача на някакви 15% и се връща бързо. Но да, продължаваме напред. Но да се противоречи с безработицата, за сметка на това икономиката експлодира. Нямаме никакво обяснение, поне аз нямам никакво обяснение как се случи това нещо. Наистина, ето тук минус 0,6% е когато тарифите започнаха. Ето това е по времето на Байден, както може да видите. Това е възстановяването след COVID, както виждате, малко бавно възстановяване след COVID, но все пак си е доста солиден ръст. И Quarter 3 на 2025 година го обявиха на 4,4% ръст на икономиката, което е просто удивително. Наистина, такива числа може да видите бяха след COVID, когато реално икономиката все още се възстановява, но наистина икономиката им в момента експлодира и ще видим дали това нещо ще успее да се задържи до четвъртия квартал и реално да се види как ще завърши годината. За сметка на това, не свиквайте с тези числа, защото идваме ето тук. Това е на Европа. Това е осреднено на целия Европейски съюз. Европейски съюз доста зле се представя, доста зле. Наистина безкрайните регулации, които натискат европейските компании, държат инвеститорите назад, защото не се вижда толкова потенциал, не се вижда толкова талант в европейския пазар. Просто се вижда регулации, никой не започва бизнеси и това нещо просто се вижда. Наистина много тъжна гледка е. Не сме имали
Нали, целият Европейски съюз като цяло не е имал примерно 1% ръст на икономиката в един квартал. А както може да видите, Америка имат два квартала, където за последните 2 години, 3 години, има два квартала само, които не са пораснали с 1%, което е просто скандално. Наистина доста тъжна графика. Но нека да не говорим само за чуждите държави, нека да дойдем малко и от дома. За сметка на това икономиката на България наистина се представя доста по-добре от Европейския съюз, не се представя за жалост. Въпреки че сме по-неразвита държава и реално трябва много по-бързо да ни расте икономиката, защото не сме и близо до ръстовете на Америка, но за сметка на това наистина, това, че се представяме доста по-добре от Европейския съюз, ми дава лъч надежда и се надявам това да продължава и да не спира. Също така и вече нямаме и правителство, ще имаме нови избори, нямаме и президент вече, нали, имаме заместник президент, вице-президент, извинявам се, но все пак. Други новини. Тръмп направи специална военна операция в Венецуела и успя да отвлече Мадуро и жена му от тяхната резиденция, където живеят там, охраняема с много охранители, с много оръжия, с много противовъздушни артилерии, каквото може да взетите. Тръмп просто отиде и си го взе. И това е още един съюзник по-малко на Русия и на Китай, така че да се надяваме, че това може да допринесе до спирането на войната между Русия и Украйна. Наистина Тръмп използва момента, след като отвлече този президент, да каже, че Колумбия и Куба са следващите и реално наистина тези две държави остават целите Америки като цяло, двата континента там, където са по-приближени към изтока. Но това е положението. Като говорим за още съюзници на изтока, които падат лека по лека, идваме ето тук. Много тъжно, но режима в Иран трепе просто хора на ред заради протестите. В Иран в момента има революция. Не се отразява никъде по медиите, нямам идея защо това нещо не се говори абсолютно всеки един ден. Интернетът е спрян, много места са без ток и общо взето хората са по улиците и трепят. Наистина в момента смята около 30 000, които са умрели заради протестите, не са просто застреляне на място, има всякакви видеа с трупове, където се изнасят, буквално да разлагат на улицата. Прибират ги набързо след това и айде пак следващата вечер, пак протести и пак клане. Много е тежко положението, наистина не пожелавам на нито една държава да се случва това нещо. Малко тъжно завършваме, извинявам се, че минахме малко така политически, просто наистина мисля, че това нещо трябва да му се дава повече гласно, отколкото има. Ще върна графиката с дивидендите. Ще продължавам да инвестирам пари, не ме интересува и да пада пазара, не ме интересува за вируси в Индия, които излизат в момента, има ли еди колко си процента шанс за смъртност, не ме интересуват за всякакви такива неща. В момента единственото, което си гледаме, че има доста акции, които са на доста добра цена в момента. Също не ме интересува, че е червено, продължавам да купувам и се надявам това видео да ви е харесало и ще се видим отново в следващото. Чао!